Богата палитра от инициативи, състезание, арт-ателиета, творчески работилници и забавни игри ще радва децата на Шумен на празничния 1 юни. От 8 часа и 50 минути в събота в градската градина стартира турнир по футбол за ученици от 1 до 4 клас. От 10 часа отново в градската градина са планирани състезания по шахмат, слалом с велосипеди, тротинетки, дартс и арт-работилница. В 10 часа ще бъде открит и атрактивен панир на науките, технологиите и изкуствата. В същия час в парка до административната сграда на община Шумен са организирани творчески ателиета съвместно с ОДК Анастас Стоянов, Общински младежки дом и дирекция на природен парк Шуменско плато. На празничния 1 юни най-малките жители и гости на града, както и техните близки, ще могат да се докоснат до традициите и уменията на старите майстори в селище на занаятите, което ще бъде разположено в пространството от руски паметник до цветния пазар.